Здравейте, дами и господа, казвам се Вълчо Вълчев, голям пич съм. На 13 години съм и съм от Бургас. Реших първо да се представя преди да пусна следващите си влогове, които може би ще гледате, не знам дали ще ме харесате. Но къде бях стигнал? Така, Вълчо Вълчев съм, на 13 години съм от Бургас съм. И съм пич човек, най-вероятно. В принцип не обичам пушенето, не пия много и не вземам наркотици, ако ще ме питате нещо такова по-късно. Занимавам се с спорт, ходя по клубови, играя билярд с приятели. Смятам следващите си влогове да ги снимам навън, например извън тази стая, някъде в Бургас или по някои клубове, ще е по-забавно и като съм с повече хора. Ще засмеете на простотиите, които ще говоря и правя. Ама не знам колко ще ме гледате де. Не му измисля какво да кажа, да ви заинтересувам с нещо. Приятел съм на Теодос Радев, може и да го знаете. Той също прави влогове. Знаете го, той е много странен човек. Загубих бас с него и заради това сега правя влог. Баса беше много тъп, не трябваше да се хващам на него, ама пък щях да ям събоя, ако спечеля, така че лесно се подмамих. И така сега правя влогове заради загубен бас, само че ако ме харесате, може да ми хареса да правя влогове и да продължа да се снимам. Добре. Надявам се този влог да ви хареса поне малко. Следващите ще са доста, но доста много по-хубави от този. И сякаш не мога да измисля какво друго да ви кажа. Чао от мен, това е всичко. Лек ден, пичаги, майни и хора от България. Да.